Леле, тогава на помощ идвам аз. Наско, 2 пъти Наско, Демек Наско Насков, Охчев. Аз съм психиатър и по тази именно причина съм завършил курсове по психопатия. Казвам се Олю, Болю, Ох, нямах. Когато на човек му дойдат много проблеми, те избиват. Къде да избият по повърхността? В Сирия. Вземам ихтиол, намазвам го така хубаво на една от моите длани, защото аз имам големи длани. Ето, с тези длани съм удушавал немалко пациенти. Някакъв клиент идва, ще му помогна. Аз имам проблем, докторе. Вашият проблем така може много лесно Така? да бъде разрешен. А така? Взимате Какво? две капки От какво капки? от пикоч. Ние не искаме. Да погледнем този инициал. Какво той би означавал според вас? Като казвам би, не ви казвам, че това е 2. Наско? 2 пъти Наско? Охчев. Не. Това е няма. 2 пъти няма, Демек, повтарям. Няма, 2 пъти няма. Какво няма? Олю. И ако сте дошъл тук за Олю, ще трябва да ви разочарова. Олюто свърши. Приключи. Остана само едно шишенце